Януари винаги носи особена енергия. Студено навън, топло в душата, а планината в най-красивата си зимна премяна. А ако ви кажем, че имате шанс да си подарите точно това усещане? Кап Хаус остава с последни свободни места около средата на януари. Периодът на празниците Антоновденията на Совден. Точно когато Банско има това специално усещане, уют, сняг и спокойствие. Подарък за любим човек, празнично бягство или просто момент за теб, преди сезонът да стане напълно разпродаден? Каквото и да изберете, тук зимният престой се превръща в преживяване. А най-хубавото все още имате шанс да го запазите. info@caphousehotel.com 080 и 970 и 99331. Да. Ето кое прави Кап Хаус това специално място. Място, където топлината от камината те посреща още с влизането, където след дълъг ден сред зимната красота можеш да потънеш в сауната, финландската баня, джакузито или басейна, които стоплят и тялото и мислите, където масажът не е просто услуга, а начин тялото да си поеме въздух, където ски гардеробът и гледките навън ти напомнят защо зимата е сезон, който се живее, а не просто преминава. И да, уютен ресторант, където ароматите, вкусът и атмосферата правят вечер празнична. И точно сега, за средата на януари има последни свободни места, периодът на двата празника, когато човек най-много има нужда да се погрижи за себе си. Или да подари преживяване на някого, който го заслужава. А понякога най-хубавите спомени започват именно така, с едно малко решение в правилния момент.